Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Съка 8 Рейсно и днес реших да направя едно бързо ревю на сървъра PCR България. Сървъра PCR България е отворен много наскоро и има достатъчно варпове, даже бих казал предостатъчно. В сървъра влизат хора, пуснате в два сайта вече. Както казах, много скоро е отворен, преди 2 седмици. Аз бях първия влязъл. Има много хора, които са се развили. Да, те са построили къщи, защото и с много често е, най-вече, защото евентите са много големи. Евентите, относно евентите, те са от 9 часа, не сутринта, вечерта. При 12 човека има мега евент, понякога с книга с ранг. Така, и ще ви покажа първия ларп. Не първия ми, и най-по-интересен такъв. TNT Run. Този ларп, ако някой от вас не знае какво означава това е ларп, на който, играта ще ви го кажа, игра, на която кладенците е тук и когато джойните там вътре, и когато влезете вътре, след като там, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, вие почвате да бягате. Ако спред и зад вас почва да се събарят кубичета. Ако вие останете на място, ще пропаднете и ще се появите тук. Демек ще загубите. А последният оцелял печели. Сега да ви покажа още едно интересно нещо. Пейнтбола. Ако пак някой от вас не знае какво означава това. Пейнтбола е игра, която е с нещо като с пушки. Само че не е пушки, примерно истински пушки, а примерно с топки от Майнкрафт, с пръчки и това. Но не си мисля, че просто е обикновени пръчки. И да, примерно пръчка, която изстрелва нещо като патрони. Ако искате, те са два отбора. Ако искате да си от синия отбор, ето върху тая табела натискате. На нея. Да, натискате върху нея. Ако искате да си от червения отбор, натискате ето върху тая табела. Дед пише Paintball, RB, PB, Red. Това е за червения отбор. Това е за синия. Ето тази табелка тук означава примерно колко точки имате. Ето тази табела тук означава примерно какъв левел сте, или не знам точно аз какво означава. А пък ето какво представлява арената. Ето тук долу това е синия терен, това там е червения терен. Максимум хора от един терен може да съберат 5. И това беше от мен. Долу в описанието ще има IP на сървъра. Не ви карам да се абонирате, нито да лайквате. Единството, което искам от вас е да се забавлявате в сървъра и дано това видео да ви е помогнало да намерите най-добрия сървър за вас. Това беше от мен. Довиждане и лек ден!